Здравейте, колеги! Днеска ще ви покажа един дизелов двигател Acme ADN 60. Обърнал съм го от дясно на ляво въртене, като съм му направил и основен ремонт. Колянов вал шлайфан, семери, гарнитури, разпръсквачи, помпен елемент, горивните филтри. Сега друго не се сещам, но всичко съм направил каквото трябва. И не можах да го запаля с въженцето. И сега ще го стартираме пред вас с стартерът, да видим как е, що е работи ли, не работи ли и така нататък.